Крайно оспорвана битка до самия край. Това предлагат местните избори в западната германска провинция Северен Рейн-Вестфалия, най-многолюдната в Федералната република. 13 милиона и 100 хиляди избиратели ще определят дали германската социал-демократическа партия ще запази властта в ключовата си провинция или християн-демократическия съюз на канцлера Ангела Меркел ще успее да я детронира, което ще бъде исторически прецедент. Социал-демократите управляват Северен Рейн-Вестфалия почти без прекъсване от Втората световна война насам и евентуална тяхна загуба ще има символичен ефект и върху представянето им на федералните избори през есента, отбелязва Reuters. Социологически проучвания седмица преди вота даваха близък резултат на двете основни партии, но анкета от 11 май на YouGov за телевизия Sat1 поставя на първо място Християн-демократическия съюз с 31% подкрепа, следван от Социал-демократическата партия с 30%. Тези данни бележат ръст от 4% пункта за консерваторите в сравнение с преди две седмици и спад с 6% пункта за социал-демократите.